еба. Той да трактора... кмета му да еба. Трактора да си пака да еба. Е, какъв трактор е? Дали му трактора на центъра го красиво? Сам му гледал трактори. Давай, той ни чистиш. Ей, той ни чистиш. Еба, само пари прибира. Давай. Е. Гласувахте за него, цена ли пола? За никой не гласувам, аз съм замъглен. Джама замъглен. Ай да не се подхлъзнем, че тъй като имам... Дрифтшопт. Хори. Гледах новия Топ Гир, ма не оня с наши хора, ами новия Топ Гир. Да, с уния с актьорите. Човек, гледах там и ни дрифтови в Лондон, мале, някакъв ненормален човек. А. С едно Шелби, Мустанг, старо, ма на... и с целия Лондон дрифти, 10 минути. Пусни си го, има го в YouTube, ама в града трафик, мрафик, рейсо и влако и оня лут, някъде. Оне, и ни се ризи влиза там. Стигнаха нашите хора, бе. Еми, свърши първия сезон. Еми, бързо ти спиш ли, какво правиш? Аз там аз сега се натрупали, не бе? Да, 10 епизода има, може си ги изтиглиш. Бързо ти изкараха, бе.